Здравейте и добре дошли в новия видеоклип от поредицата «Вътрешни съвети на SKE» за професионалисти в областта на фотоволтаиците. Казвам се Джонатан и имам удоволствието да ви поздравя от името на екипа за продуктов маркетинг на SKE за това видео. С това видео отговаряме на много често задаван въпрос към нашия екип за поддръжка на SKE. Къде и как мога да интегрирам HAWEI Smart Power Sensor в фотоволтаична система? На този въпрос се опитваме да отговорим в това видео. Ако се нуждаете от повече информация за този или друг продукт, моля, посетете нашия уебсайт skesolar.com. Подробни съвети за това къде да намерите конкретна информация ще намерите в края на това видео. В нашите технически продуктови обучения и практически сесии за монтажници на фотоволтаични системи с удоволствие ще ви обучим за този и много други продукти. Особено в практическата част на тези обучения ще имате възможност да изпитате колко лесно може да бъде фотоволтаиката с продуктите и решенията на HAWEI FOSAONSOLAR. Допълнителна информация за това и за партньорската програма на SKE можете да намерите и в края на това видео. А сега нека преминем направо към днешното видео за сензора за интелигентна енергия HAWEI Smart Power Sensor. По-настоящем HAWEI предлага 3 различни модела интелигентни сензори за мощност за различни среди на приложение. За еднофазни мрежи, ние предлагаме Smart PS100A S0. За трифазни мрежи, се предлага Smart PS80AI T0 с директно измерване или алтернативно Smart PS250A T0. Само инсталирането на сензор за интелигентна мощност HAWEI ще разкрие пълните възможности и производителност на вашата фотоволтаична система. Нашите интелигентни сензори за мощност, с точност на измерване плюс или минус 0,5%, ви помагат да увеличите максимално мощността на вашата фотоволтаична система. Но сега нека се върнем към първоначалния въпрос. Къде и как да интегрирам интелигентния сензор за мощност на HAWEI в фотоволтаична система? Сега ще обясним това стъпка по стъпка. Кратка бележка. Процесът по същество е един и същ и за двата трифазни модела. Единствената разлика при Smart PS80AI T0 е, че не е необходимо свързването на токовите трансформатори. Сензорът HAWEI Smart Power Sensor трябва да бъде интегриран между електромера или предпазителите след електромера и товарите в къщата. Това се извършва с помощта на предоставените токови трансформатори, известни също като CT. По време на инсталацията се уверете, че стрелките, отпечатани върху токовите трансформатори, сочат към товарите или в къщата. Обърнете внимание на максималния вътрешен диаметър на токовите трансформатори, който е 24 мм. Връзката с инвертора се осъществява с помощта на доставения кабел или кабел с усукана двойка, например кабел със стандарт кът. Това е отрешаващо значение за сигурното предаване и правилното функциониране. Моля, винаги използвайте усукана двойка проводници за предаването. Връзката към инвертора за трифазни устройства се осъществява на щепсела COM на пин 7, който е ARS485+, и пин 9, който е ARS485-. За еднофазни устройства това е пин 4 за ARS485+, и пин 3 за ARS485-. Ако интелигентният сензор за захранване все още показва неправилни стойности, моля, продължете по следния начин. Проверете разпределението на фазите. Съпоставете фаза 1 на токовия трансформатор с фаза 1 на крана за напрежение и т.н. Ако фазовото разпределение е неправилно, поради фазовото изместване ще бъде определена и показана грешна стойност на измерването. За повече информация вижте включеното ръководство за потребителя или посетете нашата начална страница skeminosssolar.com. В раздела «Продукти» ще намерите всички налични в момента продукти. В подробния изглед на всеки продукт ще намерите цялата техническа информация, както и листове с данни, ръководства за бърз старт, видеоклипове и сертификати. В раздела «Поддръжка» ще намерите и информация за продукти, които може вече да не са налични, но все още са инсталирани на местата на клиентите. Зоната за поддръжка също така ви позволява да изтеглите няколко избрани елемента наведнъж само с едно кликване.
Ако сте търговски инсталатор на фотоволтаични системи и се интересувате от обучение за този или друг продукт, Академията на SKI може да ви помогне. Тук ще намерите широк набор от предложения за обучение и цялата информация за партньорската програма на SKI. Ако това видео ви е харесало, моля, дайте ни палец нагоре и се абонирайте за нашия канал. Бих искал да се сбогувам с вас за днес и да ви пожелая слънчеви часове и много забавления с вашата фотоволтаична система HYWI. До следващото видео с вътрешни съвети на SKI.